Град Бяла, област Русенска. Един от българските градове, богати на минало и на настояще. Съхранил в себе си скъпите спомени за въпиюща жажда за свобода, за националните борби на народа ни, за достолетния възрожденски дух. Той днес е горд със своите предци и дълбоко им се прекланя. Екипът на телевизионното предаване Резонанси, което гледате в момента, уважаеми зрители, заедно с представянето на днешната действителност на община Бяла, се опита да потърси и корените на хората, които живеят тук. Нашето искрено желание е да припомним на тези, които са позабравили, а на тези, които не знаят, да кажем, че град Бяла Русенско е неотменна част от историческите достоинства на България. Че това е втория град след Свищов, получил своето освобождение. Именно тук, а не на друго място, се установява най-напред руският щаб на освободителната армия през 1877 година. В тази двоетажна възрожденска къща се е помещавала главната императорска квартира. Тук е пребивавал самият Александър II. Тук са се вземали важни тактически решения за предстоящите бойни действия. Град Бяла е свързан с видни и значими имена, като Панайот Волов, Георги Икономов, Петко Рачев Славейков, Стефан Стамболов, майстор Кольо Фичето, с художника Павел Ковалевски, с граф Игнатиев, Юлия Вревская, Николай Пирогов, Стоян Заимов и много други. Днешните граждани на община Бяла гледат напред в бъдещето. Преодоляват с оптимизъм трудностите на съвремието, но те завинаги са скътали дълбоко в сърцата си спомене за ония, които с кръв и пот са писали историята. Бяла е едно от най-древните селища в Русенския край. Първите материали, които са намерени тук по нашите земи, датират още от ранния неолит. Това са два вида керамика, финна и по-груба, също така кремъчни материали. Всяка една историческа епоха остава своя отпечатък върху нашите земи. Около нашия град има намерени много археологически паметници, свързани с римската епоха. Край село Пейчиново има намерен един надгробен паметник, римски. Също така на изхода за града има една област Градище, където и днес се намират части от римска керамика. Нашия град е следващото след Свищов освободено селище и един от големите селища по това време в нашия край тук. Също така Бяла заема стратегически позиции по време на войната. Трябва да спира придвижването на турски войски от Разград към Плевен и София и това е оказало значение главната руска квартира да се настани именно в нашия град. От 20 юли до 13 август в Бяла заседава главната руска квартира. Тук е руският император Александър II, тук е военният министър Дмитрий Милютин, граф Игнатиев, престолонаследник Александър Александрович, лекаря Боткин, художника Ковалевски, историка Сологуб. В Бяла се провеждат два военни съвета. На единият от тези военни съвети на 2 август присъства генерал Гурко, като негов адютант, тогава е бъдещият български княз Батенберг. Решава се въпроса за обсадата на Плевен, провеждат се редица дебати. Руският император не е живял в тая сграда, но военните съвети са се провели тук. Интересен е момента с прословутото българско беленско хорото, което се изпълнява по повод именния ден на руския император Александър II. Това е една от най-старите снимки, запазени на нашия град. Две красиви беленски моми, Русана и Христина Върбанови, изпълняват пред императора ръченица. Той е очарован от техния танци и за награда им дава по една жълтица, която и до днес се съхранява в този беленски род Върбанови.
Иван Вазов написва едно стихотворение по повод на хорото. Царят в бяла се казва стихотворението. Моста на Кольофичето е другият символ на нашия град. Той е построен през 1865-67 година под осъществяването на идеята на Митхат Паша. Митхат Паша най-напред натоварва един русенски, всъщност френски архитект, който се намира в Русе по това време, да се направи мост над река Янтра. Идеята е да бъде направен път от Русе до Цариград. Според този архитект моста ще струва 3 милиона гроша тогава. И научавайки, че мост над река Янтра може да бъде построена за много по-малка сума, тогава Митхат Паша вика при себе си Кольофичето и той дълго време работи, като прави един восъчен макет на нашия мост и казва, че моста ще струва 700 хиляди гроша. Тогава той заявява, Митхат Паша не вярва, че това може да бъде осъществено. Той заявява, че ако не направи моста за 700 хиляди гроша, залага главата си и така за 2 години се построява моста. Той е първият хоризонтален мост, който е направен в България. Широк е 9 метра, 275 метра е дълъг. Има 13 носещи крака, 14 свода. Друг символ на нашия град, това е часовниковата кула. Часовниковата кула е строена като камбанария на Белянската църква, която се е намирала тогава в съседство с днешната. Всъщност кулата е построена през 1872 година, за камбанария тя не е служила. По-късно, през 1906 година е подарен часовника, който в момента отмерва времето за беленчани. Часовникът е струвал 25 000 златни гроша, швейцарско производство е. Първата църква, която е била построена в Бяла е през 1843 година. Тя е била малка, вкопана в земята и на първо време е служила за нуждите на нашето население. По-късно беленчани я събарят, като решават да бъде направена нова църква. Дълги години се спори къде да бъде направена църквата. Търсят се пари за тази църква. Едва през 1923 година църквата вече официално е осветена. Руският император след освобождението подарява на Беленската църква 6 камбани, 4 от които в момента са на църквата и са действащи. Там се намира и втората по големина камбана в България. Тя е тежка 1,5 тона. Господин Келерджиев, най-напред искам да ви попитам, какво ви мотивира в работата ви като кмет на община Бяла? Тези, които са тръгнали да се занимават с обществена дейност, трябва да са наясно, че това е един труден и нелек път. Това, че ние сме останали в страната и сме се ангажирали като общественици, означава, че сме започнали и тръгнали да решаваме проблемите на хората. Ние сме най-близко до тях и в ежедневието сме обречени да работим и да решаваме тяхните проблеми. Именно това предизвикателство ме мотивира мен, предполагам и целият екип, ръководен и служителите от общината, да работим в полза и за благото на хората. И най-голямото удовлетворение е, когато е решен един дългогодишен проблем, когато е решен един индивидуален човешки проблем, когато вечер се прибираш с удовлетворение от добре свършената работа. Кои са приоритетите в развитието на община Бяла? Приоритетите в развитието на община Бяла са предимно борбата за насърчаване на заетостта. Известно е, че след новите икономически условия, това е един основен проблем не само при нас, стимулиране развитието на малкия и среден бизнес и фирми, които са на наша територия. И разбира се, в новите условия общината не може да се ангажира пряко с заетостта, но тя е призвана да подобри условията и да създаде такива икономически условия и благоприятна инфраструктура за насърчаване на бизнеса. В какви по-важни проекти за изграждането на инфраструктурата и транспортните връзки участва община Бяла? Инфраструктурата
може относително да бъде разделена на социална и техническа. Част от нея стопанисваме и имаме ангажимент ние като община, част от нея споделяме отговорностите с държавата. Това са в социалната сфера детски учебни заведения, социални домове, домашен социален патронаж, болнично и доболнично обслужване и така нататък. В техническата инфраструктура това са съобщенията, пътната инфраструктура, зеленото строителство, местата за отдих и прочее. Естествено е с ограничените бюджетни средства ние да не успяваме и кандидатстваме по различни проекти с цел подпомагане и развитие на тази инфраструктура. А как решавате проблемите, свързани с отдиха, с озеленяването и хигиенизирането на селищата, намиращи се на територията на община Бяла? Община Бяла е средностатистическия град и община. Пред нас са концентрирани и именно тия отношения между града и селото. Аз мога смело да заявя, че Бяла е един зелен град, както може би ще бъде видяно и от този филм. Имаме много зелена растителност, места за отдих. Това е лесопарк Беленска гора. Към общината е сформирано и работи като дейност отдел по озеленяване, с помощта на който и съвместно с общинската фирма Беско ние извършваме и поддържаме именно това зелено строителство. Много места и детски площадки със съответната градинска и паркова мебел и люлки, които се подменят, както тая площадка, която се намира тук до общината, една хубава придобивка. Проблемите с чистотата в една община са доста големи. Как стои при вас въпроса? Проблемите с чистотата са наистина важни. При нас това е решено, като сметосъбирането и сметоизвозването е възложено на общинската фирма Беско, която е 100% с общински капитал. Наскоро беше закупена сметосъбирачна техника от нов тип, която позволява работа с нови съдови, така както и по европейските изисквания контейнери тип Бобър. Току-що приключихме раздаването на около 1000 нови съдове за смет от Германия, пластмасови кофи с колела, които новата техника може да обработва. И накрая искам да ви попитам, какви пътища за самофинансиране на дейностите в общината търсите? Общината не може да разчита само на бюджета. Ние сме включени в една програма, един проект за местно икономическо развитие и маркетинг на българските общини. Нашата цел е да предоставим такива услуги и такава инфраструктура, защото да бъдат привлечени инвеститори. Един проблем бих искал да споделя. Много наши съграждани, предвид демографския срив, напускат